Следващите ти 10 клиенти вече те търсят. Да, точно в този момент. Някой търси услугата, която предлагаш. Отваря Google и пише името на бизнеса ти. А сега си задай един честен въпрос. Какво вижда? Нищо. Няколко отзива, някои от тях лоши и стара информация или липсващи снимки. Тогава знаеш какво се случва. Той не звъни, не пише, просто продължава напред, клика на следващия бизнес и отива при твоята конкуренция. И ти дори не разбираш, че си изгубил клиент. Болката е там, само че невидима. Всяка загубена възможност е някой, който можеше да избере теб. Но ето добрата новина. Ти можеш да върнеш контрола. Можеш да покажеш, че бизнесът ти е жив, реален и обичан. Ето 3 неща, с които можеш да започнеш още днес. Събери 10 нови 5-звездни мнения още този месец. Обнови Google бизнес профилът си. Добави снимки, актуализация, оферти. Споделяй истории на доволни клиенти. Хора вярват на хора. Репутацията не се купува. Тя се изгражда. И когато я имаш, тя работи за теб денонощно. Нека оправим твоята репутация. Ще ти дадем достъп до нашия софтуер, ще направим интеграция с твоят Google бизнес профил и ще автоматизираме целият процес. Следващото видео ще споделя екрана си и ще ти покажа как работи всичко на живо. Запази час за кратък разговор и изпробвай напълно безплатно за 30 дни. Без рискове, без уловки, без скрити условия. След тези 30 дни ще видиш ясно дали това работи за твоят бизнес. И тогава можем да решим заедно какви да са следващите стъпки.